Каква качествена музика да слушате? Заповядай. Така. Няма по-хубаво нещо от това да ти излезне графика и да видиш, че си 4 дни подред на... че си 4 дни поред почивка. И днес съм почивка, де факто стават 5 дни почивка. О, майко мила. Това е най-готиното нещо, буквално. Аз ще забравя, че съм на работа. И това, което ще стане, ще почивам 4 дни, ще отида на работа и ще дойде време за заплата. Това му викам GG well played. Да, отиваме на фитнес в момента, нали, ако не знаете за какво се върти този канал. Покрай какво се върти по-точно. Отиваме на фитнес, имаме гърди, крака, бицепс, трицепс и рамо. Много е странно, но ще видите, ако сте нови. Да. Имаме добра новина, в следващия месец ще сме започнали вече да кътваме, защото съм станал too fat. Съм качил почти 15 кг за, може би, не знам, 12 месеца, 11, нещо такова, или 10 месеца, даже не знам колко време работим с Антон, но нещо от този сорт. Та, отиваме на фитнес, докато не ми е паднала батерията, защото няма кой да се занимава да търси в тази чанта. И това е, което ще правя. 4 дни съм подред почивка. Това е много готино, направо много се кефя. Ужас. От много време не ми се бе случвало 4 дни подред почивка да бъда. Фантастично. Тази седмица ще си пръсна газа и трябва да направим много неща в фитнеса тази седмица. Между другото, в началото тази машина много я мразех, защото си мислех, че много ще усещам как ми пари бицепса, как се напомпвам, защото в началото бях луд по тема, трябва да се напомпвам, трябва това. Така. И сега в момента, като разбрах, че това не е толкова важно и изобщо на мен не ми е важно вече, почнах да ставам по-силен. Така, да загреем. Така, ще направим още една загряваща серия и ще направим работещата серия, като имаме 42 и 25 за... Няма смисъл да се мъча за 7-мо повторение. Като дори да е в резерв 1-0, пак е файн. Просто ще изчакам другата седмица, когато съм вече сигурен, че ще направя 7 повторение. Но това беше една работеща серия и вече ще преминаваме на клека. Добре. 35-ците. 7 повторения. Let's fucking go! Това тежи майка си, баща си. О, фак, само 4 направих. Ами... много зле. Ма, какво мога да направя? Имам чувство, че ще заспя просто. Толкова ми е убито днеска. Нямам си на представа защо. Имаме 35 кг, борим се за поне 5 да направим от миналата седмица.
Я да видим как мога го измастурим да е по-лесно. От тука. Пап, оле, дръпнала. Пет. Няма смисъл да правя повече. Мисля, че съм изморен. Важно е, че направихме килограмите и повторението от миналата седмица. Накрая да свърши този фитнес. Но навънка колко е топло. Супер изморен се чувствам, много ме е зле. Трябва да отида до пилешка да си взема месо, защото нямам. Да, сега буквално дам 40 лева за меса. Stay focused, brothers. Добре, и това е буквално 35 лева. Дадох и ще ям доста време, между другото, сигурно 2 седмици поне ще ям с това месо. Каква качествена музика да слушате? Заповядай! Така. Настрани ще излизам навънка с Дария и съм се облякал. Трябва да си накупя още такива дрехи. Нямам горни дрехи, нямам тениски, пък идва топло и не знам какво ще правя, понеже аз не обичам да нося къси гащи, защото просто не изглеждам добре в тях. В смисъл, газа ми е твърде голям. На клип не изглежда, но наистина е много голям газа. Отдолу краката и задното бедро ми не са толкова големи и когато нося къси гащи, това, което става е, че те ми се лепкат по газа и краката са ми едни манички. Тънки сравнения с газа и изглежда много смешно. Може би само аз го забелязвам, но наистина не ми харесва. И трябва да видя за лятото с какво ще работя, защото ще бъде жега. И трябва да е нещо, което не е впито по мен. Нямам си на идея, но до тогава има 2-3 месеца. Ще го мисля. Не знам, само аз ли съм те? Да, само аз съм. Кой друг да е с голям газ? Кой друг? Някой друг? Така, ключове. Обектив не. И това е. Ще се видим в колата, предполагам. Това беше готино. Добре, излизаме в момента. Предполагам, не се вижда нищо, защото наистина е много тъмно. Но ако застана тук, би трябвало да се виждам. Нямам светкавица. Мога да си направиш тъмнел. Тъмнела да си направя? Добре, хайде. Ще направя тъмнела. Тук ще е готино, между другото. Нека да видим. Ей, там бъде снимай. Аз не мога да разбера, Дария, какво искаш да направя? Искаш да те снимам? Давай да тъмнем. Ей, да махнеш тук. Добре. Снимаш? Да бе, снимам. Добре. Клипа се казва "Имам приятели, само соп". Приятели? Само соп. Соп от втори клас. Чакаме да ходим на заведение, както ви казах, но... всяко едно заведение в Троян е затворило. Нали, Дария? Не лъжиш, кажи ми си. Не, то се подразбира, че не е това. Но просто аз не съм се облякал както трябва и... Ай, кажи си, не. Бе, Дария има един готин пуловер, много сексапилен и... няма да го показвам. Не, рокля буска. Не, рокля буска е. Чао!